Водачите на групи в Общинския съвет се запознаха с проектите, по които работи Тракийският университет и бъдещите планове на ръководството на едно от водещите в страната учебни заведения. По време на срещата стана ясно, че предстои да бъдат реализирани проекти по оперативна програма Регионално развитие. Амбицията на университета е да изгради многофункционална спортна зала, която да е с капацитет 200-250 места. Тя ще бъде използвана и като аула, защото към този момент няма такава. Професор Вашин сподели, че се търсят и варианти за публично-частно партньорство за стопанисване на почивните бази, с които разполага университета. На Старозагорските бани обзори Китен. Развитието на специализираната болница за активно лечение на пневмофизиатрични заболявания бе другата тема на днешната среща. Доктор Чавдар Попов представи вчера пред постоянните комисии по финанси и здравеопазване финансовия отчет на дружеството, а днес той бе обсъден и с водачите на групи в Общинския съвет. Предстои да се изготви обстоен доклад, който да подготви предложение за бъдещото развитие на дружеството. То се очаква да е готово до редовното заседание на старейшините през юни. Доктор Попов коментира и действията си по ограничаване на разходите на болницата, като например намаляването на тези за електроенергия след излизане на свободният енергиен пазар. Обсъдено бе и предстоящото затваряне на кухненския блок, което няма да доведе до проблеми с храната на пациентите, тъй като вече е договорена кетеринг фирма. Редовното заседание на общинските съветници за този месец ще бъде на 26 май от 9 часа. Предстои да бъдат разгледани промени и допълнения в няколко наредби, както и одобряване на споразумение за партньорство с град Била Църква, Украина и с град Велики Новогород и други.